Лили... Даже съм закъснял. Закъснял си малко? Абе, мисля, че не си. Таман на време си започнал. И как е работата с кларнета така? Добре ли? Друг инструмент, нещо? Не искаш да се префърлиш? Ми най-ми е добре с кларнета. Гледам тук хората с саксофони, имат това по-модерна работа. А? Ти само на кларнета, така ли? Е, може и на други инструменти. Музикантите станаха така от уважение на крака да те аплодират. От името на Фолк династия благодарим на оркестъра. На целия оркестър. Да. Аз някои от оркестъра съм ги виждал и по-рано. Те свириха с Ибряма, с Иво Папазов. Да. Ти ги взе, така ли? Да. Чопна ли ги или те дойдоха? Те сами си дойдоха. Те сами дойдоха? Да. А, добре, това е интересно. Аз искам сега да представя уважаеми телевизионни зрители, уважаеми зрители, които са тук в залата, искам да ви представя и солистката на Фолк династия, Ана Мария Трайкова. Привет, добре дошла. Добър вечер и благодаря. Заповядай. Какво ще направиш така като начало, нека да кажем на публиката? Искам да поздравя всички, които са тази вечер в залата и всички телевизионни зрители, разбира се, с моята любима песен «Стигали сълзи». А, така. Черната земя за мене.
чия рода е по-мила, мамина или свекрова?